Здравейте хора, днес ще отваряме кутия на ПШЖ. Има шанс да се падне автограф или номерирана. Ще видим какъв ни е късмета. Сега отваряме. Дано, ако е номерирана, да е нещо интересно, да е по-хубав футболист, че миналия път нямахме късмет. Да. Затова сега ще отворим да видим какво ще стане. И... Едно пакетче с карти и да видим сега какъв е късмета. И вече виждаме първата карта. Първата карта е... Ето е номерирана. Номерирана! Още първата, добре. 99 от 12, добре. Да, на млад футболист е. И е на млад, много. Бералдо, така че Бералдо. оставяме тук отстрани. Да. Това се вижда. И продължаваме. Гонзало Гомес. Още една номерирана. Това вече си е късмет. Става две. Не очаквах да има две в кутията. 125, даже и по-добра. Как по-добра? Тази 99. Да, извинявам се. Да, прав си. Добре, нищо хубаво е. Добре, с такова. Трета. И е с чертички. Да. Видим четвърта Кимбапе. Тук е обикновена карта. Баркова. Баркова, той е... Млад футболист е, да. Да. Колмани. Обикновена. Това да кажа, че е млад футболист. Емери. Също млад футболист. Да. На 19 години, ако не се лъжа. Витиния. Баркова на Фантастик. На Фанатик. Фанатик и е готина. Още един млад футболист. И това да по-хубава карта. Да. Колмани. Марко Асенсио, докато беше в ПСЖ. Лукас Бералдо, тук го имаме и на такава карта за млади футболисти. Бае, обикновена. Менеш. Добре. Отново Баркова, обикновена. Фабиан Руис. Шкриниар. И тук имаме ин на карта. Хакими. Също. Маркиниус. Един добър защитник. Бразилски. Да. Хубави с картите. За сега горе-долу две номерирани. Аз съм доволен. И аз може да се падне автограф, ама не знам на кой футболист. Той май след две номерирани не вярвам да има автограф. Колмани отново. И аз не вярвам, ама може да се падне. Емери, Маркиниус. Огарте отида в Манчестър Юнайтед. Аз искам да се падне Гонзало Рамос. Няма. Донарума. Нямаме. И това е. Това е. Като цяло има тия трите, които по-са. Две номерирани, което съм супер доволен, защото реално шанса беше май за една. Но нищо де. Добре. Ако ви е харесало клипчето, абонирайте се, чупете камбанката. Чупете. към... Натиснете. Да. Чупете камбанката. За още интересни клипове последвайте ни. И се абонирайте. И напишете в коментарите дали ви е харесало това видео. Довиждане!